Четирите тела са открити и изхвърлени в близкото езеро и по последни новини полицията все още се опитва да ги идентифицира. Начално следствие посочва, че това може би са жертви на скорошни отвличания. Престъпникът е все още на свобода. Новооткритите тела, прибавени към скорошните подобни престъпления, довеждат общият брой на жертвите до 14. Ако имате каквато и да е информация по случая, моля да се свържете. Сигурно се чудиш къде си и кой съм аз. А аз съм някой, който с голямо удоволствие очаква да те използва. Умирам от страх, Кълна се. Ти си... Ще ме нараниш ли? Само ако ме принудиш. Разбирам. Така. Ще ме завържиш и използваш, нали? Ще ме нараняваш, ако не се подчинявам. Ще ме огладаваш всяка вечер и ще ме караш да спя в кучешка колиба. Чек. Избирам, че няма как да променя решението ти. Не пречи да пробваш се пак. Спести ми срама. Ако до края на живота ми ще трябва да е така, нямам друг избор, освен да приема съдбата си. Тебе ще ти хареса. Айде пък. Врата боли ли те? Не. Питаш ме или ми казваш? Ако си добронамерен, ти казвам. Ако ме заплашваш, те питам. Боли ли те врата? Не. Сигурна ли си? Изглежда неприятно. Професионално изкривявам. 15-тия път ми е. Не би ли трябвало вашите да те пазят по-добре в такъв случай? Брат ми наследява компанията на майка ми, а сестра ми компанията на тате. Де факто, аз съм мистър Сака на семейството, който няма право на нищо. В комбинация с това, че съм родена от изневяра, за какво би им било дори стотинка да дават, че да ме пазят? Тъпо ли ти стана? Малко. От кога? Малко след като ме събуди. Поне не е било през цялото време. Не. Добре, ако можеш да се измъкнеш до сега, защо остана? А, за какво ми е да си ходя? Похитител. Да, относно това. Ако смяташ да повтаряш, ще не можеш да подобриш някои неща. Надявах се да е единичен случай. Жалко се. Няма да получиш нищо за мен. Нашите сигурно даже не знаят, че ме няма. Значи всичко това... За нищо. Супер. Добре, не се ли запита защо е толкова лесно да отвлечеш наследница? Честно казвам, не. Даже не знаех, че сте отвличали 14 пъти преди. Така и не бяха докладвани.
ми нямаше нужда. Те ме пуснаха. Просто така? Заради блестящия ми характер. Сега сериозно. Иди и другите, ако искаш. Държаш контакт с похитителите си? Да. Всички 14. Приятни хора са. Ядваме заедно. С всички? Не едновременно. Това би било странно. Да, бе, чак това ще е да бъде странно. В сравнение с когато скъпата ми майка каза на тата, че не съм негова дъщеря. Да. Ясно. Значи стоеността ти е... Кръгло. Добре, тогава с какво се издържаш? Джобни за седмицата. Значи все пак имаш определена стоеност. Смисъл? Джобни за седмицата? Те не са чак толкова много, всъщност. Колко да са? 1000. И това не е чак толкова много? Забравиш кои са родителите ми. Имаш право. Добре. Нов план. Слушай. Чакай. Искаш да ми кажеш плана си? Да. Ама ти си голям новак в похитителството. Планът ми включва теб. Да бе, ясно, схвана. Ще е добре, ме остави да се доизкажа, а? Добре. Покажи ти какво мислят вашите за теб. Би било добре да видя поне една емоция от тях. Ами ако ти кажа, че и двамата печелим от идеята. А? Слушам те. Нека станем двойка. Много романтично. По този начин ти подродяваш вашите, подбивайки имиджа им, като излизаш с някой от простолюдието. А аз получавам половината от джобните ти. Моля ти се. Погледни ме. Мога да имам когото си поискам. Чак пък. Ставаш. Моля? Ставам. Аз не съм ти гадже си още. За кого те лъжа? Значи би ме лъгал, ако бяхме двойка. А твои думи, не мои. Добре. Заинтригуваме. Това дали е? За колко дълго? Колко би отнело на вашите да забележат? О, може да отнеме доста време. По-добре за мен. А аз какво печеля междувременно? Внимание. Какво те кара да мислиш, че търся внимание? Закусваш с предишните си похитители? Обядвам. Да, бе, за правилното нещо се зафана. Добре тогава. Ама в такъв случай аз буквално излизам с похитителя си. За всеобща облага. Което означава, че и аз имам вина в цялата работа. Само ако хората разберат. Какво да разберат? Именно. Ама не, то буквално нищо не се е случило. Това е еквивалента на преспиване в приятел. Значи не би трябвало да имам проблем. Добре, тогава. Ще ти дам пробен период от 1 месец. Това все пак са повече пари, отколкото имах миналия месец. За предстоящи начинания. И всеобща облага. Впрочем, възнамеряваш ли да използваш? Не, беше да те сплаша. Намерих я в мазата. Даже не мисля, че е истинска. Както казах, за сплашване. Ако смяташ да ме портиш, ще питам. А ако търсиш легло, на което поспиш, ти казвам.
Ами ако ти кажа, че... За да се чукаме... Поне да направим сделката официално. Виж, аз... Щеш да ти издам договор? Не. О! Вземи брадвата. Брадвата. Да, да, брадвата, да. А брадвата за какво ти е? Чакай. Чакай, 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 чакай!